Здравейте! Отново сме в БГ версия по БНТ HD. Аз съм Владимир Зомбори и тази вечер ви предлагам специалитета на заведението. Различни нови версии на любими български песни. Не забравяйте, че може да ни следите в Facebook, както и да се абонирате за канала ни на БГ версия в YouTube. Там може да гледате всички предавания и всички изпълнители. Това е като един своеобразен бис. И така, ето какво ни очаква тази вечер. Ще се срещнем не с един, а с двама изпълнители, които идват не от два, а от един град. Следите ли ми мисълта? Две момичета запознават две момчета на един балкон. Няколко вечери по-късно, в една квартира на булевард България, се появява и първата им обща песен «Бакшиш за лека нощ». Работят с Жана Бергендорф, с Сантра, с Декстър, с Ангел, с Моисей, Сиво и Пламен. Сещате ли се вече за кой ви говоря? А ако ви кажа Павел Николов и Венцислав Чанов? А ако кажа Павел и Венци Венц? Именно, аплодисменти за Павел и Венци Венц! Имате тесно, ако утрете нямаше напране, ще бъдат да върнат за смяна. Чао на харемата, лайк, хербана. Дай ми лежка, поне само по тюргана. Чупим дивана и проблема го няма. Пицело на принца, първа начала. Ще го съзнаш, като станеш баба. Шах и мат, кралица, крал. 50 нюанс, сиво съм ти дал. Нека бъде лао, няма да ни раздели. Ети скандал, нито два не с това съм се старал. Друга като теб не съм видял. Аз съм като изгрева, ти си като залеза. И невъзможно е. Аз съм като припева, ти си като римонта. И твърде сложно е. Аз съм като изгрева, ти си като залеза. И твърде сложно е. Аз съм като припева, ти си като римонта. И какво значи ти писна да си пишем по цяла нощ? А когато се видим да си играем, ти си добра, аз съм лош. И какво значи аз мисля за нас, а ти слагаш ми нож? Значи ли, че тая рокля не е за мен, а така за разкош? Окей, обаче и двамата знаем, че и да се хапим и лаем. Това ни сближава и даже помага ни по-добре да се познаем. И спомени връщат се флашбек, виртуална реалност, хай-тек. Дориан Грей, портрет, все още луд съм под теб. Всяка друга е под теб. За. Сантра, бейбе. Павел Венци Венц, бейбе.
Значи може да започнем вече. Вижте, искам да ми разкажете подробности за тая прословута случка на Булевард България. О, за първата нощ. Когато за първата нощ. За бъкшиш, за лека нощ. Да, за първата ни песен. Ми ако искаш да почити, аз ще да. Значи едно момиче от Бургас, наша обща приятелка, ми звъни и ми казва, има партии на един балкон. Идва и там ще е Ели, кое си момиче, друга моя приятелка и тя от Бургас. Викам веднага, отивам, срещам този индивид, говорим си цяла нощ за музика, за тато си, за какво ли не и се оговаряме да се срещнем на следващия ден, за да записваме. Да. На следващия ден той идва на Булевард България, тогава бях там при сестра ми, живеех. Значи вие се срещате веднага, след като се запознавате, решавате? Веднага, да, на следващия ден. На следващия ден. Да, беше доста изсрещава ситуация, защото аз бях менеджер в рекламна агенция, никога не съм докосвал микрофон или нещо подобно, се мисля, че ще се развият нещата натам. Но с Павката отивахме към неговото home studio, така да го наречем. Тогава беше доста... как беше, непрофесионално, но с абсолютно перфектните условия за да създадем едно първо демо, така го наречем. Имахме ситуации, двамата имахме по една така, да го кажем, малка болка, която трябваше да изпееме. А значи той е вдъхновил някакъв... Да, винаги някакви да. Реални... Винаги се жени, бро, нали знаеш, смисъл, то си е до... Ти е пусти жени. Нищо, но без тях какво да правим? Не може, да. Затова колко. Да, спомням си, че започнахме да я правим в 4:30 песента, понеже допри това само му пусках битва, бит, след бит, след бит и той, вау, това е много яко, вау, това е много яко. В 4:30 се спряхме и си тиснахме ръцете на един от всички. И започнахме и в 8:30 песента вече беше качена. Да, решихме директно, като го запишем, да го пуснем нагоре. Най-странното беше, че тогава в същата нощ усетихме някаква така супер хомогенност между гласовете ни, защото не разпознавахме къде е Павката, къде съм аз, супер много добре се сливаха. Въпреки, че Ангелика и Мира, да ги споменем много добре, момичетата чуха песента сутринта и казаха, е верно ли, затова ви запознах? Провал! Фалстарт, въпреки че не е едно от най-любимите парчета, може би ще го ребъртнем. Това, както и всички останали, си ги правим за себе си. Да, и за хората, които обичаме. Добре, а има ли при вас някой водещ, който неговите идеи се приемат повече, отколко другия прави повече компромиси или абсолютно изравнено всичко? Ми виж, Павката е двигател, аз съм кормил, все едно е така го пред... си го представи. Yeah. Павката пали нещата, почва ги, заработва идеята. Аз от време на време просто се включвам с две ръце, за да мога нещо да допълня към... Истината е, че сме супер корно различни. Венци е от тези талантливите, надарени от Бог хора, на които всичко им се случва лесно, просто защото са имам чувство, че са стари души отдавна на тая планета. Той няма нужда да се развива повече в живота си, за да кажеш, че е завършен. Влиза в стаята и стаята вече става по-светла, по-весела. Така че той може да дойде да му пуснеш микрофона за 10 минути и да завърши всичко. Аз нямам този късмет и трябва всичко да си го изработя с хиляди повторения. Така че от тази разлика идват корно различните ни роли в правенето на музика. Якото е, че накрая се оцелваме и се събираме. И се допълват. И си работим най-леко и спокойно, отколкото с всеки друг човек, с който някога съм. Така е, а пък да създадеш екип е нещо много трудно, при нас стана просто от само себе си в последствие. Следващото парче е 2x2, готин летен хит. Какво ще ни разкажеш за него? Ще ви разкажем, че каквото пееме се сбъдва. Принципно, или каквото пееме се сбъднало. Да, Венци чака сега да му пристигне от Германия ламбо на газ, едно единствено, което съществува, фабрично ламбо на газ. Германия ли казах? Италия, естествено. Но да, чакаме го да дойде. Плюс това Бургас ще бъде обявена за следващата морска столица на Америка. Калифорния е тотал, ще та вече забравена е. И така, изпяхме си някакви яки неща, просто защото ги искаме да ни се случат. Братчетата. Да, братчетата Пламен и Иво ни заредиха много за това парче. Всъщност ние просто поискахме да ги съпортнем за първия им сингъл след реалити формата, от който те излезнаха. И това беше нещо, което ни се роди по супер нелеп начин. В супера сме и ще се качваме в студиото и ще взимаме някакви неща и примерно един казва, какво искаш, ми бира, ти какво искаш, фастъци и някой казва, язе ми от всичко по две. Две по две и нещо такова беше, не си го спомня точно както се случи, но... Да, и си е така се роди. Една модерна молитва е всичко да е дабъл. Thank you.
мислех пръстен да й купя, но май е по-добре на време да се чупя. Не, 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 няма да се влюбя. Живота си е мой до ергенския запор. Микаса, сукаса, воста кепаса, татусите ми не са само за украса. Приятел ми го каза, не става само с омраза. Трябва и любов, затова с любов ще и бляза. И цяло лято пея, и нямам време да пилея. Обрати ти е живот, живея. И дай ми всичко да е две по две. Искам всичко две по две. Две по две, чисто нови бели кетове. Две по две, всеки тук до мен е не човек. Две по две, чисто нови бели кетове. Две по две, всеки тук до мен е. Искам с теб стаята ми нощем ще настръхнеш. Зная, че ще искаш още. Бенг, бенг, бенг. И пада долу. За маската говоря, вече знаеш кой е Зоро. Искам лампа на газ, хора в долен екстаз. Калифорния да си мечтае да е Бургас. Искам огън, искам плаж, ваканция без багаж. 100 човека антураж, 20 дена само смях. И цяло лято пея. Нямам време да пилея. Чисто нови бели кецове. Две по две, всеки тук до мен е не човек. Пау! Пау! Ау! Я кажете, в началото не знам кой от вас двамата е започвал да записва песните си на кастофон. Аз понеже започвам доста, да. Доста, може би доста. Индивидуално всеки по различно време е тръгнал да се занимава с музика. Да. Например, ти как започнах при тебе нещата? Ами аз на 11 чух Eminem за първи път и се вдъхнух, човече. Доскоро все още стаята ми в Бургас беше цялата в плакати. Трустория, да, аз съм го виждал. Бях тези фанатичните фенове. Имах чувство, че стане писана за мен. И на 13 вече се престраших, написах първия си текст и дадох го на едно момиче в училище. Тя го хареса, прибрала се и си го четяла на глас, когато Войчо и минава по коридора, нещо чува и казва: "Ей, това звучи интересно, какво е?" Тя му го прочита и той казва: "Супер." На следващия ден тя ми връща тази информация и това беше началото. Това ми даде стимул да напиша и втори, и трети. И година по-късно с приятели си записвахме точно на магнетофон, на кастофон с две касетки. Old school. Да, old school, от едната на другата. Си записвахме с граден микрофон в кастофончето, отвратително качество. Си записвахме тези текстове точно. И дори си намерих преди няколко години измежду кашоните и старите вектори касетката, на която си записах първите неща. Да. И си я снимах, занесох си я при татуиста. И това е тя всъщност, затова е демос. Това е уникално. Защото демота, да си я запазя, просто да знам къде е бил старта, реалния. И така.
При мен беше малко по-друго, защото аз никога не съм си мислил, че въобще ще се занимавам. Виж, припавката е много труд и много, много неща е вложил в това, за да стигна до този момент, в който е тук, защото научил се как да си прави битове сам, научил се как да си прави микс и мастър сам, научил се как да си записва вокали, всички тия неща, които аз като ноу-хау, първо надали някога ще имам търпението да ги науча, но и второто може би не е и нужно, но при мен беше много на шега, наистина. В смисъл, като малки сме записвали, спомням си от касетофона, от компютъра, бам-бам, отидохме, спомням си, даже занесохме на едните от тогашните вървежни хип-хоп артисти. С едно моят приятел, че първото демо, което бяхме записали на касетка и казаха, много е гадно, няма как да стане никога. А може би са видяли заплахи по тебе. А са те гледат, знам, че гледат. Знаеш ли кой видях, брат? Знаеш ли кой видях? Значи кой видях, брат, значи кой видях. Кажи кой видя, брат, значи това парче го направихме, как бяхме 15 човека компания, супер шумни, всички крещят нещо, викат в апартамент, където просто имахме микрофон и на някой му идва идеята за знаеш ли кой видях, брат, и записа става последния начин, всички тихо, всички млъкват по средата на разговора си, ачката записва, знаеш ли кой видях, брат, знаеш ли кой видях. В момент, в който спира, всички продължават пак да си, довършват приказката. И нещо, което е създадено с такава емоция още от старта, нямаше как да не стане. Как да си остане само да, за тогава, нали? Да, после всички, които го чуха, искаха да... Да влезнат вътре. Да танцуват, ще кажа обаче. Да. Една аре петива, вика аре венига, няма ли да налееш, уискито не ми стига. Когато я гледа човек, даже не мига, чака тя на опашка, но тя не пристига. Тя е тъна клетнига, опасна интрига, обича да я пръзват за леглото с верига. Зае всичко на абсурдна изуст, до бела жига, винаги е отворена, но за мен е отворена книга. Не съм Чак Норис, но пия на ексо чешмата, брат. Що съм и две в кревата, настръхват ми крилата, хващам шак апарата. Снимам малката, снимам и сестрата. 24 карата, усмихвам се широко. Кадри флашове в хард диска надълбоко. Движихме се локо, пеем коко джамбо. Навсякъде е сняг, аз съм и дъджанго. Знаши кой видях, брат, кой видях. Знаши кой видях, брат, знаши кой видях. Знаши кой видях, брат. Кой ни я брат, пропилях, отивам си за винаги. Знаши кой видях, брат, знаши кой видях. Знаши кой видях, брат, знаши кой видях. Знаши кой видях, брат, знаши кой видях, брат. Знаши кой видях, брат, знаши кой видях. Знаши кой видях, брат, знаши кой видях, брат. Знаши кой видях, брат, знаши кой видях, брат. Има ли някой артист български, който така ви вдъхновява? За Eminem те разбирам напълно, световен мащаб, а някой така от БГ
Или не ради вдъхновение, някой, който искрено се кефите сега? Не, напротив, аз имам хора, от които се вдъхновявам постоянно и които, които наблюдавам и си крада по-малко винаги от нещо. Винаги много съм харесвал Любо. Любо Киров, и като глас, и като тембър, като текстове, които пише. Наскоро преоткрих... просто не бях ходил на лайфове на графа. А те пръскат, там има дъпстеп, има яко хардкор жици и неща, които са ми... много мои си ги чувствам, понеже аз се кефя на тези неща. Мария Илиева ми беше още като малък, беше българската Алиша Кийс, така само. И мечтаях някой ден да се срещнем и да се запознаем. Такива неща, да. Имали ли сте трудни моменти в пътя до сега? Нещо, което до скоро наистина ви изкарало извън нерви. Да. Кажи да. Не, в смисъл, че... До скоро нямахме лесния. Нещата явно така случват. Ако нямаш, ако не си предразположен от съдбата, ако нямаш познатите, връзките или парите, да започнеш да правиш каквото и да е, не става въпрос само за музика, ако си от нулата на старта, нещата стават така 10 000 часа, това е толкова клиширано правило вече, бачкаш яко и се трудиш, за да знаеш, че имаш покритие после да застанеш пред хората и да кажеш чуйте ме или вижте ме, или независимо какво... Аз съм прохо. Да. През тия 10 000 часа няма нищо лесно, защото ти затварят всички врати от всякъде, понеже... Е така, има хиляди като теб. Искаш да кажеш, че само с талант не се... Не, не става само с талант. Има толкова много примери за млади артисти, които имат много талант, но нищо интересно не се случва с тях, докато други, които не са чак толкова талантливи, обаче имат целия хъс на света. И всъщност успяват някакси да свържат двата края, да намерят правилната формула, за да съществуват и да... Да катерят нагоре. Странно е много, наистина. Аз много пъти се замислям, защото откакто сме в този бранш, да го нарека по този начин, срещам адски много талантливи хора, божествени гласове, много яки образи. И главата ми не го попира когато срещна един такъв човек, който е мега талант, 100% може да направи всичко много по-добре от мен, примерно, и не се получават нещата. Обаче намерих отговор за това нещо. Търси го, какъв е отговора на това нещо, дали таланта заедно с работата. Надявам се да го споделиш. Преди да го издадеш, сигурен ли си, че не струва 1 милион? Да. Да, сигурен съм, че струва повече, ама ще го кажа, защото обичам да подарявам на хората. Истината е така, когато си истински герой, публиката го усеща, хората го усещат, ти успяваш да ги докоснеш. Когато си измислен герой, оставаш измислен за всички. И така, просто бъдете истински герой, защото тогава успешността ви е в кърпа вързана. Кое е следващото парче, което ще чуем? Къде си, брат? Ние явно имаме някакъв афинитет към въпросите. Обичаме да ги задаваме. Явно търсим отговори, може би, не знам. Това е хубаво. Да. Къде си, брат? Нещо толкова често срещам. Просто звъниш и първата ти реплика, докато чакаш, особено когато някой ти закъснява. И къде си, брат? Венци ни се губеше много от полезрението. Всеки път лятото изчезва някъде. По 3 месеца няма, плажува на някакви самотни места. Моисей също. Моисей също, да. Така че това беше нашия начин да ги, да ги извикаме и да ги потърсим с другите братчета, с Сачката и с Декстър. Да, бяхме доста таки отсъщи, наистина. В смисъл, всеки беше на някъде. Ние сме 5 човека крю и е много трудно да събереш такива 5 човека, които са супер различни, да, особено лятото. Но това беше начинът да се съберем и да направим хубав тимбилдинг, like a song. Скъпи мили деца, и тази вечер ние от cetabrat.com искаме да ви помолим най-очетиво, не газете тревата! cetabrat.com Ало? Къде си, брат? Кой? Къде си, брат? Бум? Къде си, брат? Търсата из целия град. Ало? Къде си, брат? Кой? Къде си, брат? Бум? Къде си, брат? Ау, няма да повярваш, брат! Кво се случи? Пожелах си всичко и всичко ми се случи. Намерих си жена, нещо средно между Меган Фокс и Моника Белучи. Живеехме до парка, купихме си даже куче. Пахнахме го, щот нападна някаква баба с куче. Вината беше тяхна, внучето слушаше чалка. Кучето прилича на стопанина си от началка. Ау, къде си, брат? Ой, къде си, брат?
брат? Търсите из целия град. Ало, къде си братко? Къде си братко? Къде си брат? Хеви метал. Ало, къде си братко? Къде си братко? Къде си брат? Търсите из целия град. Ало, къде си братко? Къде си братко? Къде си брат? Фенци, фен. Пак навън, се-се. Няма сън, се-се. Бубъл въздух, бубъл гъм, че с хевинг вън, се-се. Маската ми се изнесе. Дихнах две, дойдоха 10. Върна се към 3 и нещо. Клетката не и понесе. Скандала ни беше кратък. Не, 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 не беше лесен. Трябва пак да се спасявам, брат. И ти кажи къде си? Ало, къде си брако? Къде си брако? Къде си брат? Търсете из целия град. Къде си брако? Къде си брако? Къде си брат? Къде си брат, кой? Къде си брат, по? Къде си брат? Търсете из целия град. Ало, къде си брат, кой? Къде си брат, по? Къде си брат? Моузес. Огледай се навсякъде. Принцесите си мислят, че създават това мода. Виждаш ме с приятели. Прави всичко с любов и никога с злоба. Питаш ме, къде съм пак? Пак на байрат всеки си домъкнал гардероба. Виждаш ме с приятели, правим всичко с любов. И сега всички заедно. Ало, кой? Кой? Цялата държава пита. Ало, кой? Кой? Цялата държава пита. Ало, къде си брат? Кой? Къде си брат? Кой? Къде си брат? Цялата държава пита. Ало, къде си брат? Кой? Къде си брат? Кой? Къде си брат? Цялата държава пита. Кое избирате, свободата или сигурността? О, винаги свободата, вата. Хиляда пъти избрахме свободата. Аз прекъснах висшето си образование, бях във военноморското училище във Варна. Много яки моменти, много яки години, много приятели направих там, но го прекъснах просто, защото усетих, че тази отговорност не ти позволява хобита или нещо такова да си играя там на рапър, на музика и да правя битове. Не, цялото ти внимание е там. И е сигурност, дава сигурност, защото е добре платена, ако се стегнеш и го завършиш и започнеш и влезеш в целия морски филм, нещата ще са окей, обаче сърцето ми казваше друго, така че просто един ден на втората година прекъснах и си хванах пътя с... Там е един друг свят, по-стерилен, да, по-подчинен трябва да бъдеш на нещо. Да, по-отговорен, аз не се чувствам толкова отговорен все още и на тези години, камо ли тогава, на 19-20. Така че мисля, че взех правилния избор всъщност. То става от само себе си. Живота сам ти казва какъв герой трябва да бъдеш. И когато разбереш какъв герой и искаш да бъдеш, отделно с това, с което трябва да бъдеш, просто ставаш този образ. И трябва да имаш топките да рискуваш, защото ако той не си беше напуснал работата тогава, едва ли щяхме да продължим да правим музика повече от тази първата Бакшиш за лека нощ. Понеже аз това харесах в него, той всъщност дойде после втория или третия ден пак да записваме и нищо не се получи, за разлика от първия. И си тръгваше супер тъжен. И аз си казвам, ей, такъв човек ми се работи. Някой, който идва да създава нещо, да прави нещо заедно и когато то не се получи, си тръгва тъжен. Нали, това е нещо, огънчето, искрата, което търсиш в хората, които правиш свои съмишленици, съратници. И така и ден днешен той, ако не запише, си тръгва тъжен. Мега сад, брат, не мога да си представиш. Направо се сдухвам се, става съвсем друг филм. Я кажете, сега случило ли се да стане някакъв гаф на сцената? Такъв по-сериозен? Не, не. Да с техниката нещо, примерно ако спре то, какво бихте направили? Е, спря. Як се кажете, бяхме на един фестивал много скоро, в Пазарджик се провеждаше. 10 минути преди да излеземе на сцената, осветлението, озвучението и всичко на цялата сцена даде на късо заради дъжда, който почва 5 минути преди да трябва да излеземе на сцената. Въпреки това съблякохме якитата и нещата, почнахме да въртиме всичко, което може да се върти горе, да скачаме по сцената, въпреки че нямаше никакъв ток. Хората се побъркаха по едно време, започнаха някакви зари, неща, работи. Случва се, но то не е в този бранш грешката, не е само твоя. Никога. Пък и хората са солидарни към това, което слушаш, защото хората слушам на живо пред тях. Да, примерно ме ми се случило в театъра и хората просто са жива част от това, което слушах. Да. Просто те понасят на ръце и те изваждат от проблема. Но е много важно как ти реагираш, ако се спечеш, ако се сдухаш, това сдухва и тях.
ако си кажеш, карай. Още по-голям купон едва ли, да. Така стават някакви... Ние сме огледала в много отношения. В смисъл, личностите срещу нас, всеки един срещнат индивид по пътеката на живота ти винаги е огледал и винаги реагира по много сходен начин, по който ти му подаряваш енергия. В смисъл, както се казва, когато даваш зло, ти връщаш зло, когато даваш добро, ти връщаш добро, когато си искрен, ти връщаш искренност, когато не си, ти връщат не си. И пак амин. И пак амин. Да. Изпълнителите в BG версия понякога правят и кавари. Кой кавар избрахте вие? В смисъл, коя песен избрахте вие? Ние първо се чурихме много дали да не изпеем на те, има ли цветя? Има ли цветя на леглото до тебе? Номерът написан на някой любим. Има ли в главата ти мисли за него? Сънища, в които не можеш да спиш, търда. Но заради ето това, в крайна сметка се спряхме на Бяхме деца, Шамара и Бенджамини. Песен, с която сме израснали всъщност, която ни е възпитала и сме градила, е така просто, да, смисъл, много ясно описва времето, когато ни се случваха най-динамичните интересни неща, а то може би и детските очи виждат нещата, да. Просто по-динамично интересно, но си остави отпечатък песента, така че това беше нещото, на което се спряхме. Ай, много респект за Мишо, който беше един от първите хора, които ни подаваха ръка всъщност, когато направихме второто си парче. Успя ни дръпне, повярва супер в нас. Направи някои от първите участия, за което сме много благодарни. Нищо, че си зад океана, брат. We remember. Атка. Започна историята на един гамен, сякаш беше вчера. Бяхме много малки, винаги спесявахме своите майки. Нямаше поверен от мен в квартала, но сега е малко по-различно от тогава. Кво става? Времената бяха тежки, гледахме момчетата с кинти и скъпи дрешки. Разказвахме си смешки в махалата, крадяхме дъвки от кафявата барака. Пораснахме малко с изминалите дни, закачахме момичетата като се стъпни. Драмата идваше с другите, по-големите взимаха ни парите и създаваха проблемите. Ето ме сега, точно срещу теб, лошите неща ме правят по-добър човек. Бяхме деца, живота беше игра, сега не е така, като по тези времена. И въпреки това, аз си спомням добре, бяхме всички заедно. Пет, спомням си момента, когато бях дете, обикновено момче с охузани колене. Стоях пред блока и си мечтах да съм по-добър герой, когато си играех. Бях дете във времето, когато шоколад и кола бяха по-скъпи от злато. Събирахме се всички на големи банди, не се подчинявахме на родителски команди. Спомням си, когато имаше режим на тока, чудехме се всички защо е тъмно пак пред блока. Дядо ми имаше зигула комби, връщаше се като зомби. Кините в семейството ни бяха дефицит, баба се страхуваше да не стана бандит. Но живота е такъв, ситуацията е такава, а аз отраснах такъв в тази държава. И два, бяхме деца, живота беше игра. Да.
вероятно. Бяхме деца, бяхме деца, бяхме деца. Сега не е така. Бяхме деца, бяхме деца, бяхме деца. Всички заедно. Бяхме деца, бяхме деца, бяхме деца. Сега не е така. Момчета, кои са първите три БГ песни? Кой е вашия БГ топ 3? Веднага се сещам и няма как да е по друг начин за Моисей и Жана и песента им Време. Чисто ново, нещо по което супер много работих и аз самия с моя колега Искрен Тончев и Скрата. Разцъквахме аранжимента от нейни доста време, може би месец, да го направим да звучи по начина, по който звучи сега. Музиката, разбира се, на Александър Корабов, на Батеса и е брутална. Песен, цялата песен е нещо много, много различно, много ново. Да, някаква магийка стана, едно смут стана, едно загаръчно. Клипът е брутален, баш надмина себе си. Смисъл, какво да ви кажа, много се кефя на този проект, аз на себе. Искам още малко време да си поръчаме с тебе. Моя радост си и бреме и накараме към теб да полетя. Искам още малко време, време да си поръчаме с тебе, тебе. Моя радост си и бреме, бреме ти накараме към теб да полетя. Открадва мигове с тебе, сън и нощи, изгубени писма, безброй душевни пощи. И крия себе си в усмивките на други, но нарисувай ми мечти, а не услуги. Коя е втората песен, която така влиза в тази тройка? За Мастило се сещам аз. Да, прости ми, новото на Мастило. Аз наскоро видях, че са пуснали нещо и веднага такъв, защото още от едно време съм си памуковите облаци, в ръцете ти е най-добре, просто... Вики е сред... Да, Вики е могъща, да Вики... Отречем. Фенове сме си, да. И гледам нещо ново и свикам, о, да, не е нещо гадно, защото хората понякога имат... отклонения. Отклонения, да. И пак, велико парче. So, такова, на един дъх го гледаш, много яко, много приятно. Така че, това е нещо, което да можем да видим сега. Прости ми, че обичам, да обичам само теб. Прости ми, че обичам, да обичам само теб. Прости ми, че обичам, да обичам само теб. Добре, кое е третото парче? Третото парче, мисля, че сме единодушни. Влади, Вензи и Били. Да. Влади е граф. Все още. Все още, да. Да, да се знае, да не пуснем някакво друго парче. Тази самурайската им схема там. Запазна мястото. Много яко. Още малко време става. Провери твоя свят, така съвършен. Има запазено място за мен. Кой кого заблуждава, още малко време остава. Провери твоя свят, така подреден. Има запазено място за мен. Твоя свят, така съвършен. Има запазено място за мен. Твоя свят, така подреден. Има запазено място за мен. Тази вечер слушахме и гледахме Павел и Венци Венц в една страхотна дуетна BG версия. Поздрави на момичетата, които повече са гледали, отколкото са слушали. Само да вметна, че Павел си има половинка, но аз и Венци Венц сме на разположение, така че, нали... Разбира се, вечерта нямаше да е същата, ако нямахме ток и ако нямахме тези страхотни музиканти, а именно Васил Крумов китари, Стефан Стефанов пиано и бас, Борислав Бояджиев, диджей Борче и Деси, Бети и Яна от Латида. Сега ще завършим
с една доста специална песен. Единствена. Специално за вас. Аз съм Владимир Зомбор и се радвам, че бяхме заедно. Чао! Единствената, която стъпва така, като кралица, която хапе, забива ногти така, като лъвица, която шепне, говори, крещи така, като певица, която ден е може да е дама, а през нощта да е мръсница. Когато си сама, у вас и други хора няма, служи ключа отдолу, няма дълго да се бавя. Аз ще си разхвърля после, аз ще си оправя. Преди да се събудиш и закуска ще направя. Любима си ми сутри рано, без грим, в леглото с празен график. Няма нужда да се мести в тази скрита бяла стая, все едно не сме известни. Прави кой прави песни, после как да не извикам. Искам, искам още от теб, още от теб. Искам много, смесвам огън и лед, прибавям и теб и готово. Ето нещо добро, нещо ново, добро, нещо ново. Искам още от теб, още от теб. Искам много. Много. Искам много. Не бъди тъжна, имаш моето рамо. Ще минем всеки филм, силни сме един до друг. Всичко лошо забрави го, та то е минало. Само яки сцени днес ще ти пускам в киното. Стените ще говорят, да ни скарат, ще се пробват. Нямат новият ми номер, ще го търсят и ще ровят. Няма нищо да намерят, да ходят да се застрелят. Изтрил съм ги от тефтера, да, изтри ги от тефтера. Защото кожата ми е пристрастена към устните ти, а пръстите ми влюбени са в твоите коси. Кожата ми е пристрастена към устните ти, а пръстите ми влюбени са в твоите коси. Нямам нищо против, ни нищо против да остане. Нямам нищо против да съм твоя мотив, да мечтаеш. Ще съм сладко горчив, ще съм всичко, което си пожелаеш. Нямам нищо против да съм твоя мотив, да мечтаеш. Искам.